това е първата улица на град, да. Кърджали. Тук е била главната, пазара ни е бил тук. И да. Мисля, че и ние може да имаме, както другите градове си имат стара част и нова част. И ние имаме стара част, трябва да го подновим малко, да. И да го поддържаме. Да. Колкото са може, нали, с собствени сили го правим. Пречи ли по някакъв начин ремонта, който тече в момента? Много ни пречи. С какво ви пречи? Ние имаме месарски магазин. Месарски магазин, точно по време на Байряма, те започнаха да правят обекта. Който обект, трябва да ви кажа, преди 4 или 5 години те смениха паветата. Тук 4 човека, колените им бяха изринати да нареждат една здрава улица. А сега какво става, гледай, 2 седмици ровят, правят, струват и какво ще стане, не знам. 3 седмици вече. 3-4 седмица, ние нямаме клиенти. Защото да. Е ограничен достъп до магазина. Да. Точно така. Но по-нагоре имаме 2 къщи, които са сурите. Не знам какво направиха. Те сложиха само една лента и така си седи. Но панделка беше, да. Панделка ли, да. И си седат. Аз даже минах вчера, минах оттам и се притесних да мина покрай тези къщи. Опасни ли са за живеещите тук? Много са опасни. Отделно пък не се обетава, не мисля, че никой не живее в тия къщи. И външни лица влизат, ползват като общински туалетни. Аз ви казвам, всеки момент може да убият човек. Тогава всички репортери ще дойдат тук. Да, ще се струпате. Тук с това тресение не знам как ще издържат тия къщи. Тресе ли у вас, когато купаят машини? Да. Силно ли се усеща? Много силно се усеща. Има ли предпоставка полусрутените къщи да се срутят тотално, когато започнат да оправят паветата на тази улица? При всички случаи. Със сигурност. То като 100%. Трусим, а он един от бурята падна. Бурята падна, да, виж, отгоре се е цепнала вече. Тая стена ще падне. Това е от години наред туалетна. Да. Тук идват от пазара. И наркомани. Да, наркомани. А, така и наркомани. Тук изобщо е района, който... От общината са ви казали, че не знаят кои са собствениците на тази къща. Не знаят, да. Но в момента виждаме, че на единия прозорец има надпис «Продава си е даден GSM». Това е на едно от такова, дето продават имоти. Агенция. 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 На една агенция е. Те, когато караха тук да продават къщата, те сами дойдоха тук. Тоест агенцията трябва да знае кои са собствениците. Ами, не може да не знаете. Този, който продаде тази къща, е съдия. И той можеше да издири собствениците, кои са. Но не желае. Това са скривалищата за наркоманите. Притеснява ли присъствието на наркомани за децата в квартала? Разбира се. Вижте моя прозорец къде е. Ето, разбира се. Аз чувам как се вика, как се крещи и изобщо е непоносимо. Непоносимо е. Започват да псуват, да се бият понякога и как се живее в тая улица. Ще и правят модерни работи, пък са край на краищата, гледай какво е. Всички ще видят каква беля ще стане, като минат тия големите машини на това. Ще се види това. Това ще се види. Ето сега ще видите тази къща, която е паднала срещу нас. Живееше една стара жена, на които 3 момичета са в Турция. И се я взеха и там се разболя, Бог да е просто почина. Идва едната от тях, направя и тая къщичка, като дойди, отсяда вътре. И когато си отиваше тя идва всяка година, казах ѝ, управи си тук къщата, обади се в общината, виж какво ще направиш и тогава се отивай. Когато тя вика, аз имам още 2 сестри, която едната е в Гюмюрджина, другата е в Турция. Те вика, не се интересуват. Викам, добре, момчето тук, което си направи една къщичка, иска да я вземи, вика, ще я съборя. Половината е негова, половината е на тези момичета. Обаче тя отказва, вика, ще я дам, вика, от махалата, вика, на Роми, обаче на тях няма да я дам. И она вече като си спяхме посред нощ, към 3 часа, колко беше, преди няколко дена. По време на бурята ли се случи това? Да. Да, тогава беше. И струполи нещо, ето вижте какво е. И добре, че ни е минал някой тогава по това време. Много е лошо. Вътре всичко е паднало. Тавания и така нататък няма. Тук виждаме как половината покрив е паднал и е взел 1/3 от пътното платно. Да. Това си отива. Още един хубав, не много хубав дъжд, веднага ще падне и това нещо. Говорили сте с кмета? Той, дето е тук на квартала кмета,
помолих Гуфяна в двора, погледна цяла стена с срути вътре. Вика, аз съм подал жалба, вика, в общината. И сега, вика, ще чакаш резултат. Защото аз съм един от собствениците на старите къщи. И се говори, че са паметници на културата. Точно така. Еми тогава да помогнат, да отпуснат бюджета. Не да се тъпат за гърдите, ние направихме нещо за вас. Първо ще дадат пари, тогава ще говорят. Или ще се фанат те да го направят. Щом ние не можахме да го направим, те да го направят. Ама това не е логично. Частно лице, собственик на паметник. Паметника се е държавна собственост. Тоест не ви дадоха да съборите сградата? Да, и да поднова место да правя отзад. Викаме, и тук щях да се направя. В същото време обаче не дават, не отпускат и пари, за да може да я поправите. Това е цялата работа. В едната къща почти е тръгнала, вече се събаря. Падна една част в двора, имам 4 внучета тук. Опасно ли е да преминавате? Опасно е, едно, че минаваме по край минирана зона. Всеки момент може да се срути нещо върху нас. Защо не оправят старите неща? Защото е много по-лесно да се краде, като се правят пътища, разни площади и така нататък. А никой не обръща внимание на сгради, които са строени повече от преди 150 години. Най-лесно е да се краде, като се правят пътища, защото там никой не може да дойде да провери. Ако искат да дойдат да проверят от Европейския съюз, почват да се сърдат управници. Това е според мен. Старите хора така разсъждават. Сега, приятел, това са и имота и два, това, Косе и другия. Един е в Америка, сестра му. Затова не могат да се разберат това. Затова ги има конкуренция за това. Даже исках да го купи, на мен не ми дадаха. Вика, няма да продаваме, защото е така, виждаш, аз моето тук е работното място. Да. Виж, меризма, палика, не знам какво направиха. Изобщо не за разправяне. Нямам дума. Приятел. Това е стария град на град Кърджали. Защо не можем да го запазим? Това ми е въпросът. За радио Кърджали, Ангел Шенков.